Приятели от Буксер, аз съм Иксън БГ, с мен са 35. И това е трети опит да го направим, защото... Не, трети опит. Така, да си играем. И сега Той се... да може. И ще правим успърчаните и се върнем, когато го... И върнахме се така, сега той първи ще бъдем. Да, аз ще бъда първи. Чакайте. Той е кретен. Така. Той е лъжи и тръба. И на 3. 1, 2, 3. Бум. Какво? Келеш. Какво? Дупи. Пут. Гол. Гол. Да! Той е познал, дами и господа. Сега трябва да съм аз. Си чакате да се сложиш слушалките. Така хора, върнахме се и сега да покажем. Не. И пускаме песента. Кокошка. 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 Някой се напика. О, какво става? По-любага песента. Дай, чакай сега. Чакай, покажи ма. Двамата. Казвай. Казвай! Прът! О, не се насера. Кокошка. Казвай! Кокошка. Пучка. Факел. Факел. Да. Да? Да. Не! Да. На здраве! Втори опит. Който аз съм. Факел. Чакай, върнахме се за втори опит. Айде, давай. Казвай. Кокошка. Кошка. Кокошка. Лайно. Кокошка. Ко? Кокошка! Чорап. Да. Бутика дума, да. Мърсник. Не. Педал. Не. Извинявайте. Хладилник. Ко? Хладилник. Факел. Хладилник. Къде? Хладилник. Прът. Хладилник. Къде ни? Бум-бум. Хладилник. Ку-ку. Хладилник. Ку-ку. Хладилник. Лайно. Хладилник. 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 Да, хладилник. И сега ще се върнем, когато съм аз. Хора, върнахме се и тук са брат Пит ми търси песен. Малко като смея не се смея много така, защото имам проблеми с венеца и те. Аре, не. Дръж. Да, сега почваме. Искам Атанас Колев. Какво правиш, бе? Ти кой е? Кой ти беше? Атанас Колев ще искам. Той иска Продо Колев, нали? Да, казва, да. Атанас Колев. Сега, аре, почва. Шкембе. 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 Да. Пак втори опит. Втори. Давай. Какво? Bueno. Какво? Четири. Путка.
звучи да. Не, да. Спечели? Кво? No. Yes. Така е. Ами тале. Тале. То се толкова ста... Ще му запи, чакайте. Така, върнахме се. Вече остана без уши и слушалки. Тогава... Опа. Дай. Асам. Чакайте. Сега ще видите един бой. Ето това без едно ухо. Сега и другото ще го шуко. Сега. Ето го пишака. Шегувам се. Той не е пишака. А така. Сега. Вижте Мичо. Пичо. Снепки, пинки. Брат. Ние сме брата-близнаци. Така, ние сме брата-близнаци. Кво? Войно. Кво? Шо? Я говори по-силно. Ко? Кво? Да! Не. Да! Не. И горе върнахме се. Малко война. Той е секси момиче. Абе, държа! Нали то чувам? Гери Никол. Момиче като мен, няма рабите с мен. Ере, покажи ма! Не може сам ти да се. Няма да те показвам. Момиче като мен почна ли? Момиче като мен, няма рабите с мен. Добре, какво? Не. Ябълка. А, това ще бъде клипането за Кръстович.